И здравейте, дами и господа, аз съм Инес. Днес ще ви покажа един сървър, дето съм там ютубър. Да, ето го сървър, ако не ми вярвате, сега ще напиша хост. Ето ютубър Мододонопед. И да, сега първо искам за този първи епизод да ви покажа около спауна какво има и спаунът. Първо ще го покажа от тук. Да, тук са, мисля, че са това. Каквото ми аз не знам какво са, но са сложили табелки. Тук са направили яки работи. Супер. Тук като възпалниш, ще възпални така. И се обърнете и ще изиграете. Ще сложа в описанията ще сложа линка на спаунът, на това линка на спауна, към сървъра ще сложа IP-то, ако чуете количи, ще ме извините. Да, тук са сложили китове и разни други айтеми. Това са с пари тук, това няма да ви трябва да ми изподам. Да, стъкола, торч, ляп, дърво, каблстон, това. И да, тук няма. Така. Тук сте направили... сега ще се енчантна кирката. Да видим какво ще им се пане за късмета. Тук са направили до 30 левел. Ето. Да сложим опис с азули и да го енчантим. Така. Късмет. Ефект. Значи късмет 3, ефект 4. Мисля, че така беше, да. Късмет 3, ефект 4, всъщност ефект 4, късмет 3. Тук е някакъв портал за недъра, няма да влизам. Това е място на водна парзалка, но това е нещо за красота, така. Водолей не може да е. Добре. Тук са направили нещо за сядане или да се стои да гледате. Тук това потовчно не го знам какво е. Тая ръка не се оправи. Прави ли се? Не. Добре. Не ми се оправи ръката. Така с меча ще се разкарвам. И тук са сложили пак за сядане. Ето така да се сяда, всеки човек да сяда. Това не го знам. Тук са направили хубаво нещо така нагоре. Да, тук капи заради водата. Тук е затвор, мисля, че да ми спомена. Ето, 4 затвора има и българското знаме. Ето го. И после, като искате да излизате, ето го. После. Извините. После тук са направили едно нещо така. Това аз не го знам какво е. Но нещо за кръста са го направили. Тук са направили пак нещо като пейка. Тук са направили малка библиотека. Пак пейка. И да излизаме навънка да ви показвам всичко. Така. Като виждате, като излезнете от спаунът, ето го големия спаун, сега ще го покажа отгоре. Ето го. Целият спаун. Ето това е спаунът. Ето там е даже хостера се разкарва. Това е целият спаун, много е голям. Няма да ви разкарвам го, защото ще ми падне в FPS-то и няма да мога, ще ми лагни. Така. Да, тук лагна малко. Да, тук е шопът, който намерите в шопа има. Ето. Да, тук ви пише какво трябва да се изпълнява. От тук си ги купувате. 10 главите са много скъпи. Да. Ето тук, от тази страна и от другата страна са едно и също. От другата страна е имало друго. Да, господа, ето ги. Диамантите са много ефтини, 130 лева. Яйцата, храната е ефтино.
Да, като изглеждате, това си е малък шоп. Така. Това си е малък шоп. Много няма да ви разкарам, защото е супер голям спаунът. На втори епизод ще ви разкарвам. Да. Тук са направили нещо е така, дето хората идват. Може би тук се качват, но точно не знам и гледат тук какво има, дами и господа. Много е яко. Ако чуете някакъв глас, ще ме извините. Нещо като свирка, защото отвънка свирят някъде долу в блока. Да, това минахме. Да продължим към тук. Тук какво има? Това по-точно и аз не знам какво е. Това трябва да го питам хостера какво е. И онера. Някакъв страшен звук. Да, тук са направили нещо като фонтанче. Са направили. Това е една къщичка така. Да, ето е хубавичка. Да излезнем сега. Сега искам да ви разкарвам към ето тук. Към ето тук. Да видим тук долу. И аз не съм се разкарвал много в този сървър. Сега се разкарвам с вас. Да, като виждате, не мога да отварям, защото няма мод. Вау. Дава пещ. Значи има вътре лава кофа. Така. И да видим тук и да свършим клипа, дами и господа. Не е станал много дълъг, сигурен съм от това. Тук има някакъв чест. Тук са направили някакви настройки. Така ги изключваме, така ги включваме, но нещо се пукна. Нещо се пукна, нещо се чу. Ага. Да. Да, пуска левел. Ето. Тук е нещо като продавание. Дето тук идват админите и разни хора. Идват тук, но само идват деца опнатите. Да кажем юзер, хостера, админа, ютубъра, випа. Така деца само опнатите. Аз сега не съм опнат, затова аз нямам никаква работа, но искам просто да ви го покажа. Така, тук имаме нещо като за влакче, да се създадем едно влакче, но дали може да се сложим, това не ми е ясно. Надявам се да се го сложим. Да, сложихме си го и да даваме газ. Да. Да, само да затворя музиката. Така. Така, на 0%. Така, тук наспалва. Щупихме. Пак няма да може да го щупим. Така, тук да го сложим. Така. И да набутне. И да даваме газ. Тото искаме да се върнем там. Да, видяхме FPS-ът става малко. На 30 FPS стана. Така. Видяхме това малко тунелче, така. Да се скефим. И да, господа, надявам се да ви е харесал този клип. Ако искате още клипове в сървъра, но аз ще снимам, защото така казах хостера. Ще дойде втори епизод. Абонирайте се, дайте лайкове и чао!